Както и друг път сме казвали в ревюта на различни нови и премиални продукти. По време на технологичното изложение CES в Лас Вегас видяхме много и интересни джаджи, но несъмнено една от най-интересните е на това устройство в ръцете ми. Якото при него е, че имате на разположение не просто таблет или 2 в 1 хибриден ноутбук. Lenovo ThinkPad X1 е изцяло нова модулна концепция, която реално ви предлага доста повече устройства към основната база. Но нека започнем с самата основа, която представлява ето този таблет. А той определено е красив и нестандартен. Освен магнезий, вторият материал, който откриваме в ThinkPad X1 таблет, се казва PPS Hybrid Injection. Това е специална хибридна пластмаса, която е едновременно здрава, лека, гъвкава и като допълнение приятна на допир. В резултат теглото на таблета е само 795 грама, а корпусът устойчив на амортизация и нараняване. Единственият минус е, че по него следи от пръстови отпечатъци личат, но ще го преглътнем на фона на останалите предимства. Като база за сравнение, един от основните му конкуренти в лицето на Microsoft Surface Pro 4 тежи точно 1050 грама, като имайте предвид, че той е най-лекият от всички останали в този клас, които са Dell XPS 12, HP Spectre X2, Asus ZenBook UX 305 SA и Toshiba Portage Z20TB, а те са с тегло от над 1,2 грама. Lenovo ThinkPad X1 таблет. Но реално, устройството таблет ли е? Таблетите обикновено имат средно бърз процесор Snapdragon, Qualcomm или Intel Atom, същият или сходен с този, който имаме при смартфоните си. Тук също имаме интелски процесор, но не какъв да е, а Core M7 V-Pro 6Y75. Това е върхът на сладоледа в този клас устройства. След малко ще разберете и какви са впечатленията ни от него по време на тестове. Но нека първо споделим какво точно е желязото, което е побрано в M7 V-Pro. Това са две процесорни ядра с 4 МБ Smart Cache и стандартна тактова честота от 1,2 ГГц. До тук нищо чак толкова впечатляващо, но почакайте да разберете каква е честотата, която постига процесорът при клокване. Чрез Max Turbo Frequency технологията на Intel той постига забележителните 3,1 ГГц, почти тройно повече спрямо стандартната честота. Като в същото време консумацията на електроенергия не се увеличава, а дори е по-малка от първоначално очакваното. TDP е само 4,5 вата. На централният процесор партнира използваща от общата споделена памет видеокарта Intel HD Graphics 515, а RAM паметта е цели 16 ГБ LPDDR3. Ето това се казва хардуер, като имайте предвид, че ние тестваме топ хардуерната версия на ThinkPad X1 таблет. Ако харесвате концепцията на устройството, но не държите то да е чак толкова мощно, можете да го конфигурирате с 4 ГБ RAM и Intel Core M3 6Y30. Ето и малко статистическа информация, чрез която можете да съпоставите Lenovo ThinkPad X1 таблет с някои от конкурентите му с идентичен хардуер. В Cinebench R11.5 той превъзхожда Dell XPS 12 и HP Spectre X2 12. Отстъпва единствено на Asus ZenBook UX 305 CA. При Cinebench R15 и PCMark 8 обаче, всичките му конкуренти отчитат по-ниски резултати. Направихме и отделен тест само за графиката чрез 3D Mark 11. Там Toshiba Portage Z20T е почти наполовина по-слаб. Asus, HP-то и Dell отстъпват също с 15%, а единствените по-добри видеорезултати постига Microsoft Surface Pro 4. Колко е вградената памет на Lenovo ThinkPad X1 таблет? Добър въпрос, отговорът на който ще дадем с голямо удоволствие. 1 терабайт SSD. Ето това е обем. Това е добре познатото ни Samsung PM871 SSD, което има 24 каратова златна обвивка. Целта й не е да прави паметта скъпоценна, а да спомага за много по-доброто отдаване на топлината. Така при обмен на информация ще усещате греене в корпуса на самия таблет, но SSD-то, което върши работата, по този начин се изстудява и функционира по-добре. В тестовете ни за скорост на пренос на данни, сториджа на ThinkPad X1 таблет постига до 400 МБ в секунда, което е доста добро постижение.
До тук с дизайна и хардуера на Леновото. Очаквайте и втората част на видеоревюто, което DigitalBG посвети на това интересно хибридно устройство с флагмански характеристики. Там ще тестваме дисплея и батерията. Ще ви покажем периферията и камерите му, както и ще разберем какво всъщност е толкова специалното в този хибрид.